отново Константин да много добре. И то също Витоша тук като гости, с какво поверихте и червения картон. Изиграва. Аз малко поръдишно, не мисля, че играхме тя по-добре. Относно играта има отстъпление да сравнение с последните два мача, но резултатът същия е отново повежава изразително. Тъй че червения картон повлия, а преди това не създавахме положение, имахме трудности с възстановената отбрана на Витоша, но така едно пропукване от тяхната страна, червения картон и там нещата. Беше въпрос на време, кога ще вкараме гол. На половина си казахме, че трябва да сме търпеливи, че ще се отворят възможности, просто трябва да ги използваме. На щастие използвахме една от първите такава ситуации. Карахме гол и след това, че беше по-лесно. Но доза шанс при техния бър, които можеха да изравнат. Радвам се, че не изравниха, защото наистина смятам, че си заслужихме тази победа. Но пак казвам, в чисто игрова на доста добре, като взема сравнение с последните два. Отново гол за теб. До кога ще продължи добрата ти форма и на какво отдаваш? Надявам се максимално дълго да продължи тази серия. Приятно е, когато първо продължава зрителство, когато вкарвам. Това ми е работата да пренасям с подаване и голове, няма значение. Пак казвам, че Кунтив е на първо място и серия от три победи навлизаме с максимално чувство в заключената фаза на плейофите. Смятам, че в известна степен имаме доста голяма сигурност, имайки предвид разликата в точките с третия отбор. Просто трябва да се отпуснем да играем, резултатите ще продължат да бъдат положителни.